Днес снимаме клип на God Simulator и снимаме на лаптоп. Давай. Не, защо падна? Не. Айде бе. Море ходи някъде. Нещо прави. Така, сещам се къде. Как? Баси зомбито. Не. Чакай, ти ще ми трябваш. Табелата. Аре, нещо говори. Чакай, стана, бе. Не съм бил тук, аз съм умрял. Вземи това бос. Не мога. Аз не мога да стигна първо. Гледай. Ходи някъде в гората. Аре, бе, козо! Ходи някъде в гората или скачай на онези. Или скачай на онези бързалки. Сега. Гличам се. Аз съм коза в пейка. Чакай. Гледай. Това мъжа най-готиното в клипа. Аре, бе. Илюминати. Гледай се. Един бързалка. Охо. Сега. Чакай да не отраскам колите. Аре, бе! Така ще го направя. Отмина тези, бе. Бързавките. Сега. Ти с кого го вгръза? Ходи. Не съм бил тук. Охо. Не! Искам да летам. Тук трябваше да си донеса и човек. На коя? Първа или втора? Втора. Та малко. Да, тази. Не, другата. Да. Гледай са. Вала. Камион. Така. Чакай, сещам се. Гледай са. Това. Чакай. Не говори. Добре. Не искам да. Това е много важно нещо. Който е гледал Рос, Ники Геймс или знака, ще го знае. Ги там. Житния кръг. С извъзените. Шмокни, бе. Проваляш клипа. Унгале. Аре, правя ритуала.
Това не знам защо беше. Айде! Ум земни! Ходи на някъде. Не, пак. Не си тръгвайте. Не. Люма. Остави да те вземат. О май fucking god. Те не го чакай. Аз съм най-напушената коза. Глей. Добре, отиди в света на хората. Добре. Това само един екран ли е или да се движа мога? Аз стига бе, какво направих аз? Роди се нова коза. Убий още някой. Направи нещо по-интересно. Направи нещо по-интересно. Това сигурно не го знаеш. Аре, стига по тия стълби с 300 зора, трябва да се скачва. Това на върха знаеш кой има? Не. Майка коза. Аре на баш, че аз съм краля на играта. На играта. Искаш ли? Да. Ходи. Ходи на трона. Ходи на трона. Не знам. Чакай. Аз съм козата чист. Чакай. Това ли беше от теб? Стой така. И как падат козички. Алелуя, алелуя. Имам си кози. Аре, идвам на гости в съседите. Не съм бил аз. Тук. Искам. Вечеря. Вечеря! Аре, козички, идвайте да ядете моите кози. Тук в къщата па не могли да падат. Да. Благодаря за вечерята. Айде. Ой. О-хо-хо-хо. Спавай. И мисля вече да спираме. Чакай малко. Козата да поспи. Добре. И мисля, че това беше за днес. И алоха.